Този път разходката ни започва от село Баня, Разложко. Селото е разположено в централната част на Разложката котловина, между планините Рила Пирин и Родопите, на 800 метра надморска височина. В района на село Баня има 70 минерални извора. Температура на водата около 55 градуса. На сутринта се отправяме към село Добърско, което е разположено в южните поли на Рила на 1050 метра надморска височина. Започваме с действащата църква Светене Господне. Следва църквата Свети Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат от 1122 година, недействаща и паметник на културата. Поразителните стенописи и автентична архитектура на храма го причисляват към най-ценните образци на българското изкуство. Поред местни легенди, след битката при Беласица в 1014 година между цар Самуил и византийски император Васили II Българоубиец, хилядите ослепени български войници намират убежище в селото. След поражението си, те се отправили към Рилския манастир, но студена и тежка зима ги застига и те са принудени да останат в селото. По време на престоя си установяват, че водата от аязмото в двора на църквата Свети Свети Теодор Тирон и Теодор Стратилат обличава болката в очите им. Разходката в селото ни завършва с посещение на водопад Штрокалото с височина 30 метра. Отправяме се към Банско, подножието на Северен Пирин, на 927 метра надморска височина. След централния площад навлизаме в Стария град. Според думите на Георги Стрезов за Банско 1891 година, в Банско и Белица се говори, че има хора, които специално се занимават с правене на калпави пари. Той е занаят бил стар в мястото. Забележете, че има много изкусни железари. През 1833 година Общоселски обществен съвет осигурява средства, материали и работна сила за строежа и изписването на църквата Света Троица, осветена през 1835 година. Около 1850 година е основана Банската българска православна община, организация на местното българско самоуправление, която организира строежа на камбанарията на църквата Света Троица през 1850 година и монтирането на часовников механизъм през 1865 година.
Също двор на църквата е къщата музей на Неофит Рилски. Виждам, че е хубаво. Виждам в отворената врата за документалната експозиция, какви да искате. Може и по обратно. След разходка по главната улица се отправяме към Разлог. Разлог е разположен в център на разложката котловина между три планини Рила, Видин и Родоп. След разходка из центъра и градския парк се отправяме към хълма Голак по екопътеката Стъпалата. Най-атрактивният обект за разходка и отдих е 12-метровата кула за съръцаване на Пирин, Рила и Родоп. Дизайнерски пейки, люки и дървени шезлонги за отмора, уникални по своя характер спирки, ви очакват по билото на Голак. С гледка към три планини, хълмът е обичано и посещавано място за разходка и отдих с необятна гледка на планините Пирин, Родопите и Рила. Приключваме дневния преход обратно в село Баня с посещение на турската баня. Инспектираме римската баня, известна още като старата българска баня. Срещу нея е мястото на родната къща на Неофит Рилски.